Шанде Силва позасуети се португалския флангови играч на Апоел Тел Авив. Само че топката моментално бе предоставена отново на символичните домакини. Ториел. Маркос Коко се включва в предни позиции. Центриране на Ториел. Това е опасно и резултатът е открит. В последната минута от редовните 45 Апоел Тел Авив прави първата крачка към класиране в третия квалификационен кръг на Лигата на конференциите. Омри Алтман попадна в прегръдките на своите съотборници и оказал се на достатъчно добра позиция в наказателното поле на Лудогорец, за да завърши атаката на червените демони по начин, по който и Бонман да нямаше как да се намеси. Антон Недялков бе човека, покрил позицията на Омри Алтман, който не бе проследен от нито един от съотборниците на Недялков. 6 минути междувременно са добавени към първата част. И с втория си точен удар Апоел Тел Авив открива резултата на стадион 9. Краев. За голмайстора в срещата, който извежда по великолепен начин Боатенг. Веднага обаче флагът бе вдигнат, така че няма да се стигне до втори гол във вратата на Хенрик Бонман. Да видим. Тънка ситуация, но наистина, може би, с малко Боатенг беше зад гърба на последния футболист в зелен екип. Недялков. Може би един последен опит за Лудогорец, преди да чуем последния съдийски сигнал на Алесандро Дудич за край на първата част. Но и тази атака се развива в познатото темпо. И в този момент главният арбитър от Швейцария слага край на спора между двата отбора за първото полувреме. Апоел Тел Авив и Лудогорец се прибират на почивка при резултат 1-0 в полза на израелския тим. Голът реализира Омри Алтман в 45-та минута след асистенция на Став Ториел. Първо полувреме, за което вече загатнахме, че Лудогорец по всяка вероятност ще иска да забрави какви промени ще бъдат направени на почивката и дали 14-кратният шампион на България ще има силите да обърне развоя на събитията. Разбираме, уважаеми зрители, след около четвърт час, когато ще се завърнем отново на стадион 9ТК в Унгария. Стига Апоел на реванш и след седмица в Разград да влезе едни гърди по-близо до третия квалификационен кръг на Лигата на конференциите. Алкукин. Добра топка за Даниел Дапа. Топката кацна право на напречната града. И късмет за Лудогорец, тъй като шансовете на разградчани можеха да намалят драстично след тази ситуация. Удар на Ториел, спасяване на Хенрик Бонман, добавка, греда и в този момент Апоел Тел Авив стига до второ попадение във вратата на Лудогорец. Героят за червените демони е централният бранител Чико, озовал се на най-точната позиция. И сега
Футболистът с номер 4 ще обере овациите от привържениците на АПОЕЛ Тел Авив и ще попадне в прегръдките на своите съотборници. Удар в близкия ъгъл, който беше отразен от Хенрик Бонман. Впоследствие имаше добавка и от Фернанд Майембо. Рикоширала в левия страничен стълб. И след като на два пъти се размина, в рамките на само няколко секунди, Лудогорец инкасира второ попадение. На дело на Чико, за когото остана по-лесната работа.